Живи ли сте? Искам да ви припомня за предната група Феноменон от Букурещ. Ще свирят на 7 октомври в Летния театър. Заповядайте и ги посетете. Както виждате, бяха страхотни. А преди да обявя нашия специален гост за тази вечер, искам отново да благодаря на спонсорите, поради които това събитие въобще се случва вече трета година. Община Русе, Атанасов и Ко ООД, Networks, бар Джони Уокър, нашия бар. Магазин Motor Life на фирма Игнатов 2000, Roan 90 ООД, Toyota Русе, Easy Credit, Мобилмет ЕООД, Хотел Дунав Плаза, Интернет Телевизия Лайв 7. Накратко, обратен ефект. Както всички знаете, популярна българска рок група, създадена от Симеон Рафаилов през 86-та, с името Electric Shock в София. Първите два албума на групата са на английски в стил траш метал. Това са нашите хора явно. От 98-ма година до днес името е Обратен ефект, с него се прочува, а музикантите започват да пеят и на български. Създават хитовите парчета като Моля ви, мадам и така нататък. Ще ги чуете след малко сами. Посрещнете Обратен ефект! Чие се моро с приятелка до задница, прислива ме корема от този глас трапица. Не мога да я слушам вас, не мога да я дишам вас, а тя по мене се въздиша и ме кара СМС да пиша. Такава, такава, такава си остава, находа, надута, шамарите се бута. Такава, такава, такава си остава, на хълна, на дута, на прости ми я шута. Такава си остава, на хълна, на дута, шамарите се бута. Такава, такава, такава си остава, на хълна, на дута, на прости ми я шута. Айде, ай, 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 ай! Мръсна ми да сваря, осреща ми говори луда и телефона ще затворя, какво се мая и какво се чудя. Не мога да я слушам вас, познам я първи клас, ще изхвърля апарата, няма да ме има вече чата. Такава, такава, такава си остава, нахона, надута, шамарите се бута. Такава, такава, такава си остава, нахона, надута, на прости бия шута. Такава си остава, нахона, надута, шамарите се бута. Такава, такава, такава си остава, нахона, надута, на прости бия шута. Здравей, как си, приятелю? Защо не ми изпращаш SMS-и? Напразно те чакам по вятъра и чудя се и търся те къде си. Не мога да я слушам аз, познам я първи глас, ще изхвърля апарата.
си остана на хълда, на дота, шамарите се бута. Такава, такава, такава си остана на хълда, на дота, да проще ме шута. Такава си остана на хълда, на дота, със метки ме на бута. Такава, такава, такава си остана на хълда, на дота, да проще ме шута. Има ли русенска хубава така, развидиш ли? Хайде да изпиеме всичката така. Лекичко, полекичко. Едно такова. Вие ходите на плащ тука, нали? Как бе, в Шадравана, след 2-3 бирички, 5-6 русенски и така. Айде сега на плажно парче. Мерсиерай! Мойта така, за песен. Мойта така.
Моята кака, кака! Бях изчистил ушите. Смисъл, не ви чуваш. Колю, ще си облечеш ли жакета и каскета? Пак. Предполагам, че които знаете какво е творчеството, силна дума, на обратен ефект, знаете защо си обличам пак това. Това е за да съм по-убав. Защо ти отива просто? Защото съм вървела в махалата. Митко, пусни ми малко каса в монитора, моля те. Да се накефе е тъй. В махалата ме много ме харесват женичките. И аз ги обичам всичките, защото съм по Playboy! Казал бедрено тяло, приметка с биоспланина, добре на визия като цяло. Не беше той просто жената, която се ми лази по нерва. И топичка си беше горката, и чао и казал тя ми не верва. Няма, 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 няма да ти гледам снаката. Няма, няма, няма да ти вдигам памет.
Нима забравиш, че аз съм плейбой. За тебе трябва малко плей повече, бой. Хващай си пътя до газ, а не ми дреме баш на хоплопа. Няма, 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 няма да ти гледам сладката. Няма, няма, няма да ти вдига памети в кръвата. Няма писта ми, защото нямаш как какво за главата. Разбира се, трябва да има любов. В смисъл, ще слагаш ли тежкирчето пак? Ще си легнеш ли на сцената да се повечеш малко на прожекторите? Пак ли? Пак за морето, Дунава и още нещо. О, искам да ви кажа. Не е много лесно да се ходи на плаж постоянно, непрекъснато да се пие. А къде ти е патенцето за плуване? Патенцето, ето го. Ей, има и малки деца тук, все пак се уразявай. Хайде, сирета бе, маскари. Сирета бе! Микрофона. Спи, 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 спи,
Искам да ви питам, вие знаете ли какво се случва, когато тръгнеш на път? Случва се така, че по някой път може да не стигнеш за там, където си стигнал. Нищо не каза, ама не ме. Исках да кажа да тръгнеш до там, за където си тръгнал. А всъщност по-добре да не говоря, ами да направя да ви изкараме едно пътешественическо парче, едно бай пятка! Без лоши чувства, без лоши чувства. Ние като тръгнем на някъде, обикновено след концерт, сядаме всички на задната седалка на колата, защото тя си знае пътя, тя си върви. И седим така и като дойде някой и каже, абе вие тук имате ли шофьор? И ние казваме, а какво ли ти говоря, какво ли ти говоря? Ha!
навярно ти си лекота и небрежна. Навярно аз съм цъфно розов храст. Храст. Когато спиш, си хубава и нежна. Пък аз стоя, изяпвам те в екстаз. Харесвам те, когато ти ми гони. Обичам те, когато не мълвиш. И да правим се, като влюбени маймуни. Мана е кеф, когато вземеш да заспиш. Само обаче аз отдавна, че си доста своя рана. Смоза колкото маслика, се разлере за лунника. Какво ли ти говоря, омръзна ми да споря. Изтърках си устата, прочетох ти правата. Следно меби, папка ще се чупи, кака ще се тупи, ще се тупи, ще чупи. Искам аще, ма няма вече сон и срока ти изтече. Само обаче аз отдавна, че си доста своя рана. Смоза колкото маслика, за размере за водника. Какво ли ти говоря, образа ми на споря. Изтърках си устата, прочетох ти правата. Какво ли ти говоря, образна ми да споря. Насрочил съм ти дата, посочих ти вратата. Не ви чувам ръцете! Не ви виждам гласовете! Сетих се за още едно нещо с рима, ама айде, нали че имам махни деца. Ай. И така, искам само да ви кажа, че аз мисля вече от тази държава да се отказвам. Искам само да ви кажа, че повече не може така да продължават нещата. Дойдоха вчера в махалата и ме питаха колко кубика е каруцата. И аз казах, че колко кубика сложа на каруцата, толкова кубика ще бъде. После ме питаха колко коня, колко конски сили ми бил коня. И викам, добре бе, един кон, колко конски сили, аз да не го храна с хастероиди този кон. И добре, че има жената Чокито. Та, исках да ви кажа за жената, за Чоки! Ho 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 ho
токсичния квартал. От тъй такова лапесе съм там живял. Наблизо до реката, комбина с въздуха и с водата. Живее си хармония с природата. И даже си харесаха се на мома. Наричаше се чохи, тя хвърляше ми погледи на локи. Чохи, чохи, с погледи на локи. Чохи, чохи, зеници там на оки. Чохи, моки, моки, сте заоблени високи. Ме замаяме разлеквостта на цяла баклава. Нека вайна с потопел за себе си и коска руца перовел. И майка с глупа чока пошла и размени я като стока. Ей, как я го се нервирам, ей! И майка войта буйна и горишна кръв. Без кафе то са творбо, че я купи пръв. Отграда ми жедата и висната му бахна аскалата. Чоки, чоки, спомнели на моки. Чоки, чоки, зеници там на оки. Още две парченца, бързо, така както си трябва, кротко, айде един бърз, много бърз копо. Повече питам се, защо си тъй сама?
Велики сте! Стихов сбирка бих написал, посветил, че бих дублет, но въобще не са поее. Ваш прост, че не кичия, чукам аз, коли да не, ти ще бъдеш на отре. И сега последното парче, предполагам, че всички го знаете по-добре от нас. Айде, народе! Господа, разпорти! Айде, Русе! Седя в Русе и си пия лимонада, а срещу мене пие някаква жена. Не беше много стара, нито много млада, но върху мене погледа си спря. Защо ме гледа тая толкова усърдо? Не вижда ли, че аз съм бавна скромен тип? А тя дойде при мен и за че ме прегърля и сложи си ръката в моя цип. Стига, моля, вима да мене много мая. Пускай ме веднага, за тебе други няма ли в този бар? Няма! Пак и на вашето еге не хич не приляга, да не ми да ви приличам на стопар. Но тя ме хваща и ме влачи като портала, усещам тялото си като мъченик. Ще така ми щипе пуските брутално, не вижда ни, че аз съм учученик. Стига моя рима да пе, да го баеш ле! Oh,
ужасно много маекво свят. Сидя на бара и сипя лимонада, а ты что мене?